Разбрали вече за новият онлайн курс, който сме ти подготвили? Темата е изключително интересна, полезна и супер актуална. А именно, правилен избор на горни форми. Самият онлайн курс ще протече по-различно от преди. Ще разгледаме различните видове горни форми. Ще видите алгоритъм за правилен подбор на горни форми. Практика в видеоформат. Подбор на горни форми за 3 различни типа ногти. Този път ще има и бонуси. PDF наръчник как да подбереш форми за 2 минути. Чеклист за подбор на формите, който максимално ще те улесни. И селекция от проверени горни форми, които реално работят. Може да се включиш в този онлайн курс на страхотната цена от 19 лева, което означава адски много нови знания за уникално добра цена. Така че побързай, не пропускай и очаквай. Самият лайв ще бъде на 23 април.